Схемата, която ще разгледам в момента, е управление на прекъсвач с ключ PMLWF, който има 6 положения, 4 фиксирани и 2 моментни, като фиксираните положения са предварително изключване, положение изключено, предварително включване и включено положение, а моментните положения са команда изключване и команда включване. Първият нормално отворен контакт на релето за телемеханично включване е в отворено положение, защото нямаме подадена команда за телемеханично включване. Първият нормално отворен контакт на релето за автоматично включване е в отворено положение, защото нямаме подадена команда за автоматично включване. Вторият нормално отворен контакт на блокировъчното реле против многократно включване на прекъсвача е в отворено положение, защото блокировъчното реле не е заработило към втората бобина на блокировъчното реле. Не е подаден положителен потенциал, а само отрицателен и през нея ток не протича. Ключът е в положение изключено. Връзка между клема 5 и клема 8 няма. Първият нормално затворен контакт на релето против многократно включване на прекъсвача е в затворено положение, защото релето не е заработило. Първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение, защото прекъсвач е изключен към включателната бобина на прекъсвача по тази верига не е подаден положителен потенциал. Ключът е в положение изключено, връзка между клема 15 и клема 14 има. Към зелената лампа се подава положителен потенциал. Отрицателен потенциал към зелената лампа се подава през включвателната бобина, през първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача, който е в затворено положение, тъй като прекъсвачът е изключен, и през активното съпротивление R1, което служи за ограничаване на тока през включвателната бобина. Като по този начин лампата свети с зелена светлина, а през включвателната бобина минава ток, който не е достатъчен за нейното заработване. Връзка между клема 13 и клема 14 няма. Връзка между клема 13 и клема 15 няма при положение изключено на прекъсвача. Връзка между клема 18 и клема 19 при положение изключено на ключа има. И към червената лампа се подава потенциал учинка мигане. Но тъй като веригата е прекъсната от вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача, който е в отворено положение, към червената лампа не е подаден отрицателен потенциал и тя не свети. Връзка между клема 23 и 21 няма. Връзка между клема 6 и клема 7 при положение изключено на ключа няма. Към първата намотка на релето против многократно включване на прекъсвача не е подаден положителен потенциал от ключа. Съответно, през него не протича ток. Първият нормално отворен контакт на релето за автоматично изключване в отворено положение, защото нямаме подадена команда за автоматично изключване. Вторият нормално отворен контакт на релето за телемеханично изключване в отворено положение, защото нямаме подадена команда за телемеханично изключване. Бутонът за ръчно местно изключване на прекъсвача в отворено положение, защото нямаме подадена команда за ръчно местно изключване на прекъсвача. И по тези паралелни клонове към
към блокировъчното реле, към неговата първа намотка, не е подаден положителен потенциал. Тъй като вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача в отворено положение, защото прекъсвач е изключен, към изключателната бобина на прекъсвача е подаден само отрицателен потенциал и през нея ток не протича. Пружината е натегната. Крайният изключател за положение на тегнато на пружината е в отворено положение, тъй като пружината е натегната, и към двигателя за натягане на пружината на прекъсвача не е подаден положителен потенциал. Ключът е в положение изключено. Връзка между клема 1 и клема 3 няма, както и връзка между клема 17 и клема 20 няма. Третият нормално затворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение, тъй като прекъсвачът е в изключено положение, но към шинка аварийна сигнализация не е подаден отрицателен потенциал, тъй като веригата е прекъсната от ключа. Завъртаме ключа от положение изключено в положение предварително включване. Първият нормално отворен контакт на релето за телемеханично включване е в отворено положение, защото не е подадена команда за телемеханично включване и релето не е заработило. Първият нормално отворен контакт на релето за автоматично включване е в отворено положение, защото нямаме подадена команда за автоматично включване. Вторият нормално отворен контакт на релето за блокировка против многократно включване на прекъсвача е в отворено положение, защото релето не е заработило. Втората бобина на релето против многократно включване на прекъсвача не е заработила, защото към нея е подаден отрицателен потенциал, а положителният потенциал е прекъснат от вторият нормално отворен контакт на релето за блокировка против многократно включване на прекъсвача. Ключа е в положение предварително включване, връзка между клема 5 и клема 8 няма. Първият нормално затворен контакт на релето за блокировка многократно включване на прекъсвача е в затворено положение, защото релето не е заработило. Първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение, защото прекъсвачът е в изключено положение. По тези клонове от веригата към изключателната бобина не се подава твърд плюс и през нея не протича ток, достатъчен за нейното заработване. Връзка между клема 15 и клема 14 при положение предварително включване на ключа няма. Нека махнем връзката. Връзка между клема 13 и клема 14 при положение предварително включване на ключа има и през клема 13 и клема 14 към зелената лампа се подава положителен потенциал от шинка мигане. Отрицателният потенциал се подава през включателната бобина на прекъсвача, през първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача, който е в затворено положение, защото прекъсвачът е изключен, и през първото активно съпротивление, чиято цел е да ограничи токът, преминаващ по този клон през включателната бобина и тя да не заработи. Лампата започва да работи започва да свети с премигваща светлина, което сигнализира за наличие на несъответствие. Връзка между клема 13 и клема 15 при положение предварително включване на ключа няма. Връзка между клема 18 и клема 19 положение предварително включване на ключа няма.
Има връзка между клема 22 и 21 при положение предварително включване на ключа и към червената лампа се подава положителен потенциал, но отрицателният потенциал е прекъснат от вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача, който е в отворено положение, защото прекъсвачът е изключен. Връзка между клема 23 и 22 при положение предварително включване на ключа няма. По този клон не се подава положителен потенциал. Връзка между клема 6 и клема 7 при положение предварително включване на ключа няма. Към първата намотка на блокировъчното реле не е подаден положителен потенциал по този клон от веригата. Първият нормално отворен контакт за автоматично изключване на прекъсвача е в отворено положение, защото нямаме подадена команда за автоматично изключване на прекъсвача. Вторият нормално отворен контакт за телемеханично изключване на прекъсвача е в отворено положение, защото нямаме подадена команда за телемеханично изключване на прекъсвача. Бутонът за ръчно местно изключване на прекъсвача е в отворено положение, защото нямаме подадена команда за ръчно местно изключване. И към първата бобина на релето за блокировка против многократно включване на прекъсвача, по тези клонове не е подаден положителен потенциал. Тъй като вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача е в отворено положение, към изключателната бобина не е подаден отрицателен потенциал, не е подаден положителен потенциал и само отрицателен и през нея не протича ток, съответно не заработва. Пружината е натегната. Четвъртият нормално затворен блок контакт на крайния изключвател за положението на пружината е в отворено състояние. Към двигателя за натягане на пружината не е подаден положителен потенциал и той не работи. Ключът е в положение предварително включване. Връзка между клема 1 и клема 3 на ключа има. Между клема 17 и между клема 20 на ключа няма. Третият нормално затворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение. Към клема 20 на ключа е подаден отрицателен потенциал, но пакетът 17-20 на командно-питиращия ключ прекъсва веригата и към начинка аварийна сигнализация не е подаден отрицателен потенциал, съответно тя не заработва. Продължаваме натам. Ще подадем команда за включване на прекъсвача чрез ключа. Искате ли по някакъв друг начин да подаваме команда? За мен няма значение. Добре. Не ви разбрах? Защо да е най-добре? Не различни начини за включване. Добре. Ключа е в положение команда включване. Нека да видим какво става с схемата от начало отново. Първият нормално отворен контакт за телемеханично включване на прекъсвача е в отворено положение, защото нямаме подадена команда за телемеханично включване на прекъсвача. Първият нормално отворен контакт за автоматично включване на прекъсвача е в отворено положение, защото нямаме подадена команда за автоматично включване на прекъсвача. Вторият нормално отворен контакт на релето против многократно включване на прекъсвача е в отворено положение, защото релето не е заработило. Към втората бобина на релето против многократно включване на прекъсвача е подаден отрицателен потенциал. Положителният потенциал е прекъснат от вторият нормално отворен контакт на релето, който е в отворено положение. Връзка между клема 3 и клема 5 като че ли има, тъй като ключа е в положение команда включване. Първият нормално затворен контакт на релето за блокировка многократно включване на прекъсвача е в затворено положение. Първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение
и към включвателната бобина е подаден положителен потенциал. По тази верига прекъсвачът включва. При включването на прекъсвача се отваря неговият първи нормално затворен контакт и се затваря неговият втори нормално отворен контакт. Така. Съответно се прекъсва включвателната верига и да видим какво се случва по-натам. Връзка между клема 13 и клема 14 в положение команда включване няма. Към зелената лампа по този клон от веригата не е подаден положителен потенциал. Връзка между клема 13 и клема 14 при положение команда включване на ключа няма и по този клон нямаме подаден положителен потенциал. Връзка между клема 13 и клема 15 при положение команда включване има и е създадена верига между шинка мигане и зелената лампа. Тъй като първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача е в отворено положение, защото прекъсвачът включи, отрицателен потенциал към зелената лампа не се подава и зелената лампа не свети. Връзка между клема 18 и клема 19 на ключа за управление на прекъсвача при положение команда включване няма. Връзка между клема 22 и 21 на ключа при положение команда включване на ключа няма. Връзка между клема 23 и 21 при положение команда включване на ключа има и червената лампа се захранва с положителен потенциал от шинка управление. Тъй като вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение, има верига между отрицателния потенциал и положителния потенциал и съответно червената лампа светва с постоянна светлина. Активното съпротивление R2 ограничава протичащия ток по веригата и включвателната бобина не заработва. Извинявам се, изключвателната бобина не заработва. Така. Първият нормално отворен контакт за автоматично изключване на прекъсвача е в отворено положение, защото нямаме подадена команда за автоматично изключване на прекъсвача. Вторият нормално отворен контакт за телемеханично изключване на прекъсвача е в отворено положение, защото нямаме подадена команда за телемеханично изключване на прекъсвача. Бутонът за ръчно местно изключване не е натиснат и към изключвателната верига не е подаден към изключвателната намотка не е подаден твърд положителен потенциал. Съответно, изключвателната намотка не заработва. Добре, изберете си как да изключим прекъсвача. Всъщност, нека пуснем ключа и да видим какво ще се случи. Пускаме ключа, ключа се връща от автоматично. Защо е автоматично? Заради ето тази стрелка. Ключа се връща от положение команда включване в положение включено. При това връщане, сега да поизтрием малко тук-там е. Така.
ето го положението на ключа. Така, и ето тук. Добре. Така. И започваме от начало схемата. Нямаме подадена команда за телемеханично автоматично включване, съответно първият нормално отворен контакт за телемеханично включване и първият нормално отворен контакт за автоматично включване са в отворено положение. Вторият нормално отворен контакт на блокировъчното реле е в отворено положение, защото блокировъчното реле не е заработило. Връзка между клема 3 и клема 5 няма. Първият нормално затворен контакт на блокировъчното реле не е в затворено положение, защото блокировъчното реле не е заработило. Първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача е в отворено положение, защото прекъсвачът е включен през включвателната бобина на прекъсвача. Не протича ток, защото веригата е прекъсната от първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача, който се намира в отворено положение. Зелената лампа не свети. Няма връзка между клема 13 и клема 14, между клема 13 и между 15 и 14, между 13 и 14, всъщност между клема 13 и 14 има връзка към шинка мигане, но веригата е прекъсната от първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача, който е в отворено положение и зелената лампа не мига. Също няма връзка между клема 13 и 15. Връзка между клема 18 и 19 при положение включено на ключа няма. Връзка между клема 22 и 21 при положение включено на ключа няма. Връзка между клема 23 и 21 при положение включено на ключа има. Към червената лампа се подава твърд положителен потенциал, съответно се подава и твърд отрицателен потенциал. По маркираната верига протича ток, който е ограничен от активното съпротивление. Вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение, тъй като прекъсвач е включен и тъй като тока е ограничен до определена степен, изключвателната бобина на прекъсвача не може да заработи, но червената лампа свети с постоянна светлина. Нямаме подадена връзка между клема 8 и клема 7 на ключа при положение включено на ключа няма. Нямаме подадена команда за автоматично, телемеханично и ръчно местно изключване. Пружината е натегната, двигателят не работи, към него не е подаден положителен потенциал. Връзка между клема 1 и 3 има, както и между клема 17 и 20 на ключа, но тъй като третият нормално отворен блок контакт на прекъсвача, нормално затворен блок контакт на прекъсвача в отворено положение, към шинка аварийна сигнализация не е подаден отрицателен потенциал. Така, изберете си изключване. Телемеханично. Няма значение. Ръчно. Няма значение дали ще е ръчно местно, автоматично, телемеханично. Хайде автоматично. Междувременно, когато правите курсовите си задачи, автоматичното изключване е част от автоматичното изключване са релейните защити. Да, обещах ви да си говорим за релейни защити. Добре. Така. Да. Тук. Да. Тук. Предполагам, че номерата на клемите са объркани. Принципно по номерацията на клемите на тази схема не е много вред. Така че най-добре отваряте учебника и виждате там как са номерациите. Това е дипломна работа на студент. Чак толкова не сме се заглеждали, иначе ако тръгнем много да се заглеждаме, съвсем няма да минете на защита. Така. Добре, да изключиме, както вече споменахме, автоматично прекъсвач. Сега ще го направим да изключи автоматично.
Така, затваряме първият нормално отворен контакт за автоматично изключване на прекъсвач. При затваряне на първият нормално отворен контакт за автоматично изключване на прекъсвача се подава положителен потенциал от шинка плюс управление през първата бобина на блокировъчното реле към изключателната бобина на прекъсвача. Изключателната бобина на прекъсвача заработва, защото токът, който преминава по тази верига, е достатъчно голям. Прекъсвачът изключва. При изключване на прекъсвача се прекъсва вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача се отваря, а първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача се затваря. Да ги изтрием. Така. Ако искате, мога да направя пак веригата, за да видите точно какво се случи. Така. Значи до тук. До тук. И до тук. Така. И след като схемата е в това положение, трябва да прочетем отново, отгоре надолу, отляво надясно. Първият нормално отворен контакт за телемеханично включване в отворено положение, защото нямаме подадена команда за телемеханично включване. Първият нормално отворен контакт за автоматично включване в отворено положение, защото нямаме подадена команда за автоматично включване. Вторият нормално отворен контакт на блокировъчното реле е в затворено положение. Така. Защото протичайки ток по тази верига, ето по тази верига, протичайки ток, едновременно с изключването на прекъсвача, заработи и блокировъчното реле, но тъй като няма подаден положителен потенциал към тази част от веригата, т.е. нямаме подадена команда за телемеханично, автоматично и ръчно дистанционно включване, блокировъчното реле не може да се задържи със своята втора намотка и отпада. Сега ще изтриеме тези контакти, които бяха отворени и затворени, и тази верига. Така. Натам, връзка между клема 3 и клема 4 или клема 5, всъщност, няма при положение включено на ключа. Първият нормално затворен контакт на блокировъчното реле е в затворено положение, защото блокировъчното реле не се само задържа и отпадна. Първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение. Връзка между клема 13 и клема 14 при положение команда включване на ключа няма. Връзка между клема 15 и клема 14 на ключа има и към зелената лампа се подава потенциал от шинка мигане. Отрицателен потенциал се подава през активното съпротивление, през първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача и през включвателната бобина. По така маркираната верига протича ток, но той е ограничен от активното съпротивление R1, съответно светва зелената лампа с постоянен с мигащ сигнал, а включвателната бобина не заработва, тъй като имаме ограничен ток от съпротивлението R1. Така, чрез зелената лампа имаме сигнализация, че прекъсвач е в изключено положение, а
последната подадена команда от ключа от оператора е за включване на прекъсвача и е необходимо да се предприемат последващи мероприятия за ликвидиране на несъответствието. Тези мероприятия са две, които трябва да се предприемат. Първото мероприятие би могло да бъде автоматично включване или ръчно включване с ключа, а второто, то всъщност ако е ръчно включване с ключа, автоматично ще се спре мигането. Ако желаете да коментираме как става, то всъщност трябва да ви покажа. Завъртаме ключа от положение включено в положение предварително изключване. И сега да видим какво се случва. Трием. Така. Забравих да ви кажа какво стана с сигнализацията. Тъй като ключът беше в положение включено и изключихме прекъсвача, ето по тази верига протече ток, заработи аварийната сигнализация и оператора прие аварийния сигнал. Нали си спомнихте? Ще обясня. Защото цветът на лампата определя положението на съоръжението. А това дали мига или не, определя дали имате съответствие или не. При изключено положение на... Хайде пак да коментираме какво се е случило. Значи... Секунда, само ще върнем за момент. Така. Ключът беше в положение включено. Изключихме прекъсвача от системата за автоматично изключване. Т.е. релейна защита или някаква системна автоматика. Нали така? Прекъсвача изключи. При изключването на прекъсвача първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача се затвори и вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача се отвори. Нали? Така се прекъсна веригата на червената лампа и се затвори веригата на зелената лампа. Съгласни ли сте? Ето тук. И зелената лампа започна да мига. Нали така? Едновременно с това обаче се затвори тази верига и се подаде отрицателен потенциал към машинка аварийна сигнализация. Ако случайно си спомняте какво се случва, аз ще върна малко назад слайдовете, за да видите как се пускаше аварийната сигнализация. Ето тук. Сега спомнихте ли си? Така, значи ето по тази верига, примерно, протича ток, вследствие на преходния процес в ето този трансформатор се индуктира електродвижещо напрежение, заработва това реле, което е поляризовано, след като заработи, се пуска значи, релето KL2, което изхода му е белязан като KLH, този контакт се затваря, пуска помощното реле KL1, помощното реле KL1 затваря своя първи нормално отворен контакт и пуска сирената. Ако искаме да спрем звука, трябва да натиснем бутона. При натискането на бутона, съответно имаме затваряне на верига ето тук. Поляризованото реле се връща в положение изключено, съответно ето този контакт отпада, помощното реле 1 отпада и неговият първи нормално отворен контакт и сирената спира да работи. Тук нещата ясни ли са? Добре, това ще го изтрием и продължаваме надолу. Разбрахте как работи аварийната сигнализация, нали така? Добре.
коментирахме, че имаме мигане на лампата и след като завъртим ключа в положение предварително изключване, лампата би трябвало да спре да мига. Така. Нямаме подадена команда за телемеханично и автоматично включване на прекъсвача. В положение предварително изключване на прекъсвача, връзка между клема 3 и клема 4 няма. Връзка между клема 13 и клема 14 има. И по тази верига през зелената лампа, през активното съпротивление, през първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача, който е в затворено положение, през включателната бобина на прекъсвача протича ток. Той е ограничен от активното съпротивление, при което светва зелената лампа с постоянна светлина, а включателната бобина на прекъсвача не заработва. Съответно нямаме връзка между клема 13 и клема 14 в положение предварително изключване на ключа и между клема 13 и клема 15, доколкото мога да видя тук. Между клема 18 и клема 19 също няма връзка, между 22 и 21 има връзка към червената лампа. Само че объркахме. Контрол. Така. Отрицателният потенциал към червената лампа обаче е прекъснат от вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача, който е в отворено положение. И червената лампа не свети. Нямаме подадена команда за изключване от ключа. Съответно връзка между клема 6 и клема 7 нямаме. Нямаме подадена команда за автоматично, телемеханично и ръчно местно изключване на прекъсвач. Въпроси по схемата? Всичко ви е ясно. Да проиграем нещо допълнително? Моля? Добре. Това беше хубав въпрос. Какво би се случило, ако лампичката изгори? Сега ще ви покажа F5. Да проиграем още някои схеми, още няколко варианта. Така, защо се нарича освен за показваща сигнализация, защо тези лампи се използват и за контрол на включвателните и изключвателните вериги? Защото задължително някои от лампите трябва да свети. Ако в положение включено или положение изключено на прекъсвача някои от лампите не свети, това означава, че имаме съответно изгоряла лампа. Отново има верига за пробване на лампите, която подава твърд положителен потенциал към шинка проба лампи и веднага може да се разбере какво е светнало и какво не. Както отрицателен потенциал, разбира се. Нали си говорихме за ключ SM2? Ако искате да пробвате веригите за неизправност, ето с тази схема, че ако ключа е в ето това положение, имате връзка между шинка сигнализация и шинка мигане и между шинка проба лампи и шинка минус сигнализация, само че тук не стана много добре, затова ще го начертая с синичко.
Що пак се смени цвета, един Господ знае. И вече от тук, примерно в някои от положенията, ако е в това положение схемата, по тази верига, насам, положение изключено, значи насам. И тук има грешчица на тази схема, т.е. ето тук става връзката. Мисля, че коментирахме за грешките. Така. И лампата светва. Добре, пак да попитам някакви въпроси по тази схема. Имате ли? Вече не. Всичко ви е ясно, можете сами да я прочетете.